Раздел 3. Човешката воля е поробена от греха и може да намери свободата си само чрез благодатта. Исус казва, роденото от плътта е плът. Плът тук означава човешка природа. Апостол Павел казва, че купнежът на плътта е смърт, защото тя е против Бога, както четем в Римляни глава 8 стихове 6 и 7. Тя не се покорява на Божия закон, всъщност не би и могла. Естественият купнеж воюва срещу Бога с всички сили. Ако това представлява плътта, тя заслужава само смърт. Аргументите на Господа отиват по-далеч. Той казва, че трябва да се новородим. А новорождение означава не само обновление на човешките чувства и плътските желания, а също и на душата. Това се казва в Ефесяни, глава 4, стихове 22 и 23 да съблечете според попредишното си поведение старият човек, който тлее по измамителните страсти, да се обновите в духа на своя ум. Злите страсти произлизат не само от злите пожелания, те са рожба на ума. Не трябва да се заблуждаваме, че човешкият ум е някак си естествено добър. Пророк Еремия го осъжда със следните думи. Сърцето е измамливо повече от всичко и е страшно болно. Апостол Павел открива същото в книгите на пророците. Няма праведен нито един, няма никой разумен, няма кой да търси Бога. Всички се отклониха, заедно се развратиха, няма кой да прави добро, няма ни един. Четем в Римляни, глава 3, стихове от 10 до 12. Апостолът ясно и категорично показва, че не само у лошите хора няма никаква праведност – Абсолютно никой не е праведен чрез собствената си праведност, освен Христос. Никога няма да намерите истинска доброта в себе си, дори ако в живота на даден човек се проявяват само отделни пороци. Признавам, съществуват хора, които цял живот са се опитвали да вършат добро. Непрестанният им стремеж да вършат добро е свидетелство за известна непорочност. Те ни карат да вярваме, че човешката природа не е до край покварена. От тях Господ въздържа покварената природа от разюздване. Такива добродетели не са обичайни за човешкото естество. Те са дарове от Бога. Но на тези хора все още им липсва основният елемент на Правдата, защото първото задължение на човека е да отдава славата на Бога. Човешката воля е свързана така здраво с греха, че не може да се стреми към доброто. А още по-трудно и е да се хване за него. Човешката воля е роб на греха. Ако отправим и един порив към Бога, това е изцяло по Божия милост. Пророк Еремия казва: Върни ме и ще бъде върнат. Четем в Иеремия, глава 31, стих 18. Въпреки това, човекът все още притежава воля. Когато човечеството се греши, то бе принудено да служи на греха. Волята не му бе отнета, но беше заразена от греха. Човечеството притежава воля. Волята да върши зло принадлежи на покварената ни природа. Волята да вършим добро произлиза от Божията благодат. Човешката воля е изгубила своята свобода и по необходимост върши зло. Трудно е да приемем това. Трябва да правим разлика между необходимост и принуда. Нека да разгледаме един пример. Всички сме съгласни, че Бог по необходимост е добър поради своята природа. Собствената му безкрайна доброта прави невъзможно той да стори зло. И все пак Бог продължава да притежава свобода на волята, когато упражнява своята доброта. По същият начин, макар човек по необходимост да върши грях, той не е принуден да греши. Хората грешат доброволно. Човешкият ум с готовност се обръща към греха не защото е принуден чрез сила, а по собствено желание. Само благодатта лекува покварата в човешкото естество. Дори желанието за правда е дело на Божията благодат, която действа в нас. Благодатта продължава да действа и укрепва желанието, за да постоянстваме до края. Апостол Павел пише, «Като съм уверен именно в това, че оня, който е почнал добро дело във вас, ще го усъвършенства до деня на Исуса Христа». Четем в Филипяни, глава 1, стих 6. Бог променя волята ни. Той не просто помага на една слаба воля. Следният пасаж в Библията показва, че човешката воля е напълно безсилна и трябва да бъде променена от Бога. Ще ви дам и ново сърце, и нов дух ще вложа вътре в вас, и като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце. И ще вложа духа си вътре в вас, и ще ви направя да ходите в повеленията ми – да пазите съдбите ми и да ги извършвате. Четен в книгата на пророк Езекил, глава 36, стихове 26 и 27. Човешката воля не е премахната. Бог я обновява от зло към добро. Защото Бог е който според благоволението си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. Четен в Филипяни, глава 2, стих 13. След като Бог обърне човешката воля единствено чрез собствената си сила, той продължава да работи в нас. Ние отново нямаме дял в извършването на добрите дела, а трябва да разчитаме на Бога, за да действа чрез нас. Бог претендира за всичко, което е добро и правилно в човешката воля. Ще им дам едно сърце да ходят в един път, за да ми се боят винаги, и ще туря в сърцата им страх от мене, за да не отстъпват от мене. Цар Давид се моли пред Бога със следните думи. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновява и вътре в мен. Четем в Псалм 51, стих 10. Той осъзнава, че чистотата може да дойде само и единствено от Бога. Христос получаваше тази истина дори още по-решително. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдете в мен. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод. Четем в Йоан глава 15 стих 4. Също толкова решаващо е и заключението на Христос. Отделени от мене не можете да сторите нищо. Четем в Йоан глава 15 стих 5. Апостол Павел пише – Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. Филипяни глава 2 стих 13. Първата причина за едно добро дело е желанието за него. Втората е ефективното усилие да го извършим. Авторът и на желанието в нас и на извършването на доброто е Бог. Ние крадем от Бога, когато приписваме на себе си волята или действието. Бог започва, и Бог завършва. При покаянието Бог не оставя на човека да избира дали да се покори или не. Волята ни се обновява по Божият избор, не защото човек решава да моли за това. Господ чрез Духа си направлява, прекършва, управлява сърцето ни и царува в него, като в собствено царство. Сега, след като доказахме, че не зависи от човека дали да приеме или да отхвърли Божията благодат, от тази утвърдена истина проистича друга. След като Бог го избира, човек ще постоянства в християнския живот. Това постоянство е Божи дар и не е награда за човешки заслуги. Благодата действа не като отнема човешката воля, а като я превръща от лоша в добра. И след това и помага, като променя човешките инстинкти, за да се покоряваме от сърце. Благодата не е дадена на всички хора. Тези, които я получават, не я получават като награда за своите заслуги или дела. А като безплатен дар. Човешката воля не получава благодатта чрез свободата, а свободата по благодат.